Здравейте, ще ви покажем как работи устройството за пелетна камина, UPS за пелетна камина PS400. Печката е студена. Включваме печката към изходния кабел на UPS. Ще ви демонстрираме най-тежкия режим, който е запалване на печката. Пускаме устройството. Устройството се тества. Така, печката светна. Запускаме пелетната камина. Пелетната камина е бърнет с въздушна риза. Максимална електрическа мощност около 360 вата. След като продуха, ще пусне нагревателя за пелетите, за запалването на пелетите. Ето нагревателя се включи, мощността скочи на 75%, което означава приблизително около 300 вата. Устройството е с максимална мощност 400-450 вата. Входното напрежение е 0 волта, защото входа на UPS е изключен от контактната мрежа. Нагревателя на печката се включи. След малко ще тръгне и шнека, който подава пелетите. Печката е в режим на запалване. Ето шнека тръгна. Сега просто трябва да изчакаме Акумулатор е 60 ампер-часов, стандартен автомобилен акумулатор, който не е нов.